Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Община Елхово организира заключителна пресконференция по проект «Изработване на интегриран план за градско възстановяване и развитие на град Елхово», която се проведе днес в заседателната зала на общината. Благодаря на всички, които дадоха ценни съвети и препоръки при изработване на интегрирания план за градско възстановяване и развитие на град Елхово. Успяхме заедно да разработим стратегическия документ, който е едно от основните условия за финансиране по оперативна програма «Региони в растеж» през периода до 2020 година. Това каза Живка Кафеджиева, заместник кмет на община Елхово, по време на заключителната пресконференция по проект «Изработване на интегриран план за градско възстановяване и развитие на град Елхово», която се проведе днес в община Елхово. Визията за развитие е Елхово – град с бъдеще за всички и е формулирана в резултат на проведена обществена дискусия. Общата цел е постигане на устойчиво, хармонично развитие на град Елхово чрез подобрена жизнена среда с условия за развитие на човешкия капитал, подобрена инфраструктура, инвестиционна атрактивност, привлекателна градска среда при съхранено природно и добре поддържано културно наследство. В плана са обособени 6 проектни групи с включени 63 проекта, които предстои да бъдат реализирани в периода до 2020 година. Общата им стойност е 34 милиона и 700 хиляди лева. На 13 милиона лева са планираните инвестиции за подобряване на градската среда. Проектите са насочени към обновяване на междублокови пространства, улици и градски парк за културен отдих. Един от приоритетните проекти за града е изграждане и ремонт на защитни стени и дига на река Тунджа с дължина над 9 км. Над 10 милиона лева са необходимите средства за изграждане на образователна инфраструктура. 5 проекта за обновяване на социалната инфраструктура са включени в плана. Те са за обновяване и оборудване на кухня с столова за нуждите на домашен социален патронаж, изграждане на дневен център за работа с деца, младежи и лица, ремонт на защитено жилище и на Център за социална рехабилитация и интеграция Света Марина, създаване на Център за временно настаняване на бездомни хора. Мерки за енергийна ефективност се предвижда да бъдат въведени в 10 публични сгради и в 88 многофамилни жилищни сгради, поставяне на вътрешни и външни изолации, подмяна на техническа инсталация, подмяна на покриви и осигуряване на достъп за лица в неравностойно положение. Ученици от гимназия Свети Климент Охридски участваха в националното състезание по информационни технологии, информатика и визуални изкуства в град Девин. В националното състезание «Аз мога тук и сега» в град Девин участваха Валентин Терзиев и Даниел Панайотов от 11-я клас и Виктория Димитрова от 11-ти Б клас с ръководители госпожа Петя Димитрова и госпожа Мария Димитрова. Състезанието е насочено към учениците, които са с изявен интерес в областта на информационните технологии и притежават творчески заложби. Целта е да се покаже потенциалът и достъпността на компютърно базираните технологии за реализиране на творчески проекти. Участниците във всички направления научават, обсъждат и разработват поставените задачи на място по време на състезателния ден. Учениците от гимназия Свети Климент Охридски се състезаваха в направленията компютърна презентация и графичен дизайн. Задачите в съответните категории са прецизирани за възрастовата група и предварително съгласувани между журито. Времето за работа за всяка категория е различно по преценка на журито спрямо сложността и очакванията за поставената задача. В периода 24-26 април тримата участници достойно представиха себе си и гимназия Свети Климент Охридски, град Елхово, получиха сертификати и се запознаха с много нови възможности за изява. Ръководството на гимназията пожелава на състезателите да станат успели личности, като използват съвременните технологии, за да творят и изграждат един по-красив свят. Вчера в Основно училище Свети Паисий Хилендарски се проведе заключителната изява по проект «Чуйте ни», който е включен в националния ученически конкурс «Проектът на нашия клас за живот без тютюн» на Министерството на здравеопазването.
Пред родители, гости, учениците от 3-ти Б клас, реализиращи проекта, представиха тържество на тема «Здравето е важно». В уводните думи изказаха благодарност на всички, които помогнаха да се реализира проекта – училищно ръководство, учители, административно-помощен персонал, родители, кабелна телевизия «Странджа», вестник «Елховска дума», госпожа Снежана Делчева, секретар на читалище «Развитие», госпожа Марияна Милева, ръководител на служба социални дейности към община Елхово и доктор Русева, представител на районна здравна инспекция Ямбол. За една от дейностите по проекта кабелна телевизия Странджа изготви кратък филм, който е публикуван на сайта elchovo.tv. На заключителната изява последваха гатанки и стихове за тютюна и тютюнопушенето. Ученичките Невена Драгнева и Магдалена Джисова презентираха извършените дейности по проекта. Запознаха родителите с 10-те стъпки за отказване от тютюнопушенето, задаваха им въпроси, на които майките и бащите даваха отговор. Артистичните си способности третокласниците показаха в драматизацията на творбата на Атанас Душков «Страшният дим никотин». Чрез нея учениците за пореден път показаха отношението си към проблема за тютюнопушенето. Тържеството завърши с филма «Денят на Яна», от който присъстващите се убедиха, че цигареният дим трови човешки организъм. Филмът е предоставен от доктор Русева от районната здравна инспекция в Ямбол. Проектът на основно училище Свети Паисий Хилендарски Елхово е озаглавен «Чуйте ни» и се реализира от учениците от 3-ти Б клас и учителите Мария Кючукова и Светлана Стоянова. Идеята на проектните дейности е учениците да имат достатъчна информация за вредата от употребата на тютюневи изделия и да оформят собствена позиция по този проблем, да им се даде възможност да покажат своето отношение към активното и пасивно пушене на цигари, да се опитат да накарат хората около себе си да пазят своето и детското здраве. Творбата на седмокласничката Янина Георгиева от основно училище Свети Паисий Хилендарски е класирана на първо място в национален конкурс, а Дойка Иванова и Денимира Михова от основното училище взеха участие в национални олимпиади. Подробности за успехите на талантливите ученици в следващия репортаж. Изявените способности на ученичката от 7-ми клас Янина Георгиева от основно училище Свети Паисий Хилендарски град Елхово в областта на изобразителното изкуство я изведоха на първо място в националния конкурс «Възкресение Христово 2015». Седмокласничката спечели престижното класиране с рисунка на икона във възрастовата група 5-8 клас. Подготовката си талантливото момиче дължи на Желязко Петков, старши учител по изобразително изкуство в училище. Награждаването на участниците се състоя на 26 април в столичния храм Свети Свети Кирил и Методий. В конкурса взеха участие 3000 ученици от всички възрастови групи в разделите за литература, фотография и изобразително изкуство. Значим двоен успех постигна ученичката от 7-ми клас Денимира Михова, подготвена от помощник директора господин Бординяшки на Олимпиадата по български език и литература. Две изпитни работи за област Ямбол са постигнали резултата от 90 до 100 точки и едната е на Денимира. В националния кръг на Олимпиадата по български език и литература в град Кърджали участваха 49 ученици от 16 области. Това са най-добрите от отличниците в страната. Участниците получиха грамоти. С две впечатляващи представения е и седмокласничката Дойка Иванова. На проведения областен кръг на Олимпиадата по биология и здравно образование, тя се класира на първо място с най-висок резултат, което и даде възможност да представи учебното заведение и на националния кръг на Олимпиадата. В нея участваха 120 млади биолози от цялата страна. Благодарение на усилената си подготовка под ръководството на преподавателката, старши учител Николина Атанасова, Дойка Иванова се представи изключително достойно, постигна общ резултат от 73 точки и даде своя принос за името на основно училище Свети Паисий Хилендарски като училище ковачница на успехи и бъдещи специалисти. Всичко това стана възможно благодарение на ръководството на училището, което обезпечи всички разходи и осигури спокойствие на участниците.
Нова творческа изява представиха учениците от основно училище Свети Свети Кирил и Методий, участници в проект «Подобряване качеството на образованието в средищните училища чрез въвеждане на целодневна организация на учебния процес, който се реализира по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Творческото начало активира и стимулира въображението. Детето претворява впечатленията си от външния свят, както и своя вътрешен живот. Затова и темата на занятието бе и аз творя. Под умелото ръководство на старши възпитател Пенка Георгиева, учениците представиха своите идеи в истински произведения на изкуството. С ръчност, талант и много фантазия вложиха децата в своите творби. Появиха се прекрасни пролетни цветя във всички нюанси на цветовата гама. Учениците показаха своите умения и в приложното изкуство. Моделирането е не само приятно, но дава широк спектър от творчески възможности. От една страна те развиват въображението и артистичните заложби, от друга страна пластилина влияе върху силата и координацията на ръцете им. Госпожа Тинка Атанасова, директор на училището, поздрави учениците с активното им участие във всички дейности по проекта. Пожелаем да бъдат все така постоянни и отговорни в работата си. Учениците споделиха кои са любимите им занимания. В края на занятието учениците направиха изложба от творбите си в игротеката, която всеки би могъл да разгледа. От днес в област Ямбол започва поетапно техническа проверка и профилактика на сигнално-оповестителната система за ранно предупреждение на населението при бедствия и въздушна опасност. Тестовете ще приключат до 22 май. В този период е възможно да бъдат задействани по-отделно и за кратко време някои сирени. В края на емисията ни чуйте и прогнозата за времето утре. Сряда ще бъде по-хладно, ще духа умерен северо-западен вятър. На места в Странджа ще превали и прегърми. Максималните дневни температури ще бъдат около 20 градуса. Това се разделяме за днес, уважаеми зрители. Приятна вечер!